Къде е сега водата? Добре дошли! Баба Милка! Баба Милка! Баба Милка! Тя не е спала. Нощ съм дигнала даже и кръвно. Ами не става, зарадвах се. Добре дошли, изполукате. Аз дигам кръвното, като ме е доста нещо. На вчера няма ти питам, а тук има, видя ли? Айде, ги помоделя! Вече властите ги посрещат. Наша падуша руша. Здравната каса като гинеколог съм прегледал няколко жени, на които джипитата ще ви дадат направленията след 1 октомври, за да влезе новото 3-месечие. Такива неща в нормалния свят не се случват. И, примерно в Канада, която има подобен модел на здравеопазване, финансирана както трябва, всеки ден пациента може да се преглежда, ако иска при 10 различни доктора, без да плаща нито един лев. Такъв е модела на Канада, както е на Германия и на Франция и на повечето западноевропейски държави. Единствено в самите американски щати е различно. Там всеки се застрахова здравето, както автомобила, и всеки на каквито нива иска, на такива се застрахова. Тоест, може да страхуваш само за болнично, само за доболнично или общо и за заболекари изобщо. Така че ние това не можем да си го позволим, защото незастрахованите хора, там една операция от апендицит струва минимум $5000. В България това няма как да се случи, затова ние сме възприели западноевропейския модел на финансиране на здравеопазване. Всички трябва да плащаме солидарно и да... Вие утре ще ги чуете от трибуната на Народното събрание. Това е нашата амбиция. Ще ги подкрепи и левицата и десницата, защото вече няма на къде. Но те не смеят да ги извадат като проблеми, защото те са управлявали 25 години ту наляво, ту надясно и не са ги решили тия проблеми. Не, че не ги знаят, не искат. Защото ДПС им трябва за коалиционната политика. На нас не ни трябва ДПС в коалиционната политика, да го знаете. И затова ние тези проблеми ще... Някои направления. Аз съм специалист в зърнопроизводството и зърнопреработването. Също съм бил педагог, имам педагогическо образование и агрономия. Така че в тия 3 направления мога да бъда полезен, ако ни изберете в българския парламент. Към думите на господин Каракачанов за енергетиката мога да добавя следното. Защо е скъпа тази зелена енергия, която говореше той? 8 пъти по-скъпа от ядрената. Защото ако тръгнете по пътя за София, по Искъра, има 8 вецове, които са централи и всичките са на депутати и на министри. Значи целта е те да взимат максимално печалба от нас. Ако дойде тук някой от България без цензура, особено господин Бареков, ако дойде, попитайте го, вчера е било, добре, ако пак дойде, попитайте го, защо от неговите 2 електроцентрали на река Струма, Струма това е в Сатовча и в, как се казваше другото, Тувча или как беше селото там, забравих го, има 2 централи и от тия централи 240 лева за мегаватт се плаща. Като толкова мисли за хората, като обещава 1 милион работни места, като обещава грижа за хората, защо той не дава ниска цена на електроенергията? Значи 8 пъти по-скъпо е продавал. И аз го попитах в Червен бряг, негови са, но той ги е прехвърлил. Той вика, те не са мои, аз съм ги прехвърлил на жена си, с жена си сме се развели, такива работи. Значи завуалира си нещата. Така, искам да ви кажа някои неща в земеделието. Тъй като съм специалист в земеделието, дълги години съм